Йорданова, сега отиваме към Разград. Там разследващите са разкрили група, която се занимава с така наречените романтични измами. В случая престъплението е на територията на две държави, България и Турция, така че става дума за съвместно разследване на властите тук и там. 11 души са задържани, трима от Разградско, останалите в Турция. В обявите за работа написват: владеенето на чужд език е предимство. В случая мисля, че говорим за турски. Хубаво се лъже. А по какъв начин са успявали да подмамят жертвите си? Какви са въдичките, кукичките, които са пускали на шараните от Турция? Наталия Йорданова работи по тази тема и ще ни каже подробности. Ние знаем, че в този край на страната и преди години имаше такава схема и цяло едно село се издържаше по този начин. Добро утро, Наталия! Здравейте. Схемата е позната преди, може би, от около 2 години. Обичайно жени от България се свързват с турски граждани през социални мрежи, по телефон. Стига се до обещания за съвместно съжителство или брак. Какво обаче е новото в тази схема, по която, както вече разбираме, са задържани 8 души в Турция и 3 в България, ще ни каже окръжният прокурор на Разград Тихомир Тодоров. Добро утро. Добро утро. Схемата всъщност не е от 2 години, тя е от повече от 10 години и е много проста и като всяко просто нещо действа безотказно. Новия момент в тази схема, която, както казахте, е от 2 години, е обстоятелството, че вече парите, които са придобити в резултат на това, на тези многобройни измами, не се транслират чрез системите за бързи плащане, каквито са Western Union и MoneyGram, а български граждани разкриват на тяхно си име сметки на територията на Република Турция в турски банки. Именно след довършване на измамите, турските граждани, миракли, превеждат парите в въпросните турски банки. И организаторите на групата, те са отвели преди това там наши съграждани. Така наречените финансови мулета. Финансови мулета, както искате така ги наречете, но това са социални аутсайдери. На тяхно име именно са разкрити тези банкови сметки и банката, виждайки, че те всъщност са собственици на банковите сметки, им предоставят банковите карти и тогава, когато се приберат организаторите с тези така наречени мулета на територията на България, картите им се вземат и вече от който и да е банкомат се теглят тези стотици хиляди левове. Тук въпросните менеджери на цялата тази измама, заловихте 3 от разградското село Ясеновец. Останалите 8, които са задържани в Турция, те откъде са? Какви граждани са? Сега 7-мата са български граждани. Един е турски гражданин, зет в емблематичното село Ясеновец. Моя прочит на нещата е следния. До осъждане в Турция ще се стигне, предполагам, и при нас. В продължение на тези десетилетия турската държава правеше всичко възможно да пресече това уродливо явление на територията на Турция, давайки гласност чрез медиите, електронните и печатни такива, но все таки не се стигаше до пресичане на това престъпление. И в край на краища Република Турция предприе действия най-накрая да защити своите граждани. В резултат на наша изпратена молба за правна помощ, която постъпи в края на месец януари тази година, на 1 феврали се пристъпи към задържането на организаторите на тази престъпна група в Турция и те в момента се намират в ареста, ако не може поменто, в Тикирдак. Да. Сега повдигате обвинения на задържаните 3-мата тук. 2 жени на 36-38 и мъж на 21 години. За какво? За пране на пари, за това, защото предикатното престъпление, това в резултат на което се добиват тези мръсни пари на територията на Турция, там където се вършат измами. А тук мисля, че и вашия екип се увери вчера, че те са накупали значителни недвижими имоти, скъпи моторни превозни средства и така нататък. Нашите турски партньори твърдят, че там има закупени също имоти в крайбрежни курорти. 3-мата, които са задържани при вас, ще бъдат съдени в България, а 8-мата в Турция, там ли ще се водят делата? Сега, 8-мата в Турция задължително ще бъдат съдени в Турция. В момента, чрез Върховната прокуратура, ние правим всичко възможно да изясним чисто юридическия въпрос за това, защото Република Турция е малко постна от към международни конвенции. Идеята ни двете
наказателно производство да се обединят в рамките на едно, защо не е в Турция, сами виждате там какви наказания се постановяват. Колко най-високи могат да бъдат в България обаче? В България от 3 до 12 години за така нареченото пране на пари. Това е един от най-тежките състави. Иначе има за пране на пари от организирана престъпна група. На този етап не сме обсъждали този вариант за участие в организирана престъпна група. Благодаря ви, прокурор Тодоров. И да завършим с това, че при претърсванията вчера на адреси и автомобили от полицията в Разград са открили около 30 000 лева в различни валути, злато, ценности и огромен брой стоки за бита. Наталия Йорданова, благодарим ти. Разбирам, че си имаме Джевчийско село, село на романтичните измами, село на строителните, ремонтни, там с покривите, историята, измами. Това е ясно, вече това му е ресора. Друг път Наталия пак ще се включи оттам, защото това ще продължи и ще ни разкаже и подробно как точно, тая еротичната част ми липсваше тук, как точно се зарибяват, с какви обещания, за какво точно. А сега отиваме в